На 9 и 10 октомври предстои второто издание на фестивала Жълтите павета. Очевидно, миналата година е преминало доста успешно, щом стигаме до следващата крачка тази година, но все пак какви нови заряди сте заложили за тази година? Тази година има акцент към влиянието на испанската музика в World Jazz, музиката от Балканите през Куба, Нью-Йорк до Колумбия, през Испания също. И ще дойдат много интересни гости. Първата вечер ще открие концерта Едмар Кастанеда, един гениален арфист. Това е рядко срещан инструмент, който може да се види свободно в джазовата музика. Той е невероятен виртуоз и атрактивен изпълнител, който може да се чуе и види в много сериозни проекти, заедно с световни имена, които знаем, легенди от 20 век, които са по сцените все още. Той е една изгряваща звезда. Предстои да видим и експлозията на неговия талант в цял ръст. Ние сме едни от щастливите в България да се докоснем до такъв талант. Втора група, първата вечер на 9 ще е братя Мартинес и Христо Йоцов с техен проект на смесване на концепции в испанската музика и в българската. Двамата братя Мартинес, които ще пристигнат, живеят в момента в Амстердам и работят за биг бенда към концерт Гебал в Амстердам. Много активни музиканти, които предлагат интересни проекти на биг бенда и в момента са едни от най-търсещите творчески фигури в музикалната програма на биг бенда в Амстердам. Втората вечер, първа група, ще е едно кубинско трио на Рамон Вали с присъствието на неговата сестра Елза Вали, тя е певица. Рамон е един от водещите пианисти на Куба. Той е с много световни проекти. Израснал е между влиянието на музиканти като Чочо Валдес, големи фигури от 20 век, Артуро Сандовал. В момента има множество концерти и в Европа, и в Куба се връща от време на време. В момента живее и той в Амстердам. Сестра му живее в Будапеща. Втората група, в която и аз имам участие, е на Давид Дорантес. Известно име, който спечели награда на Испания за фламенко и джаз, смесване на тези толкова специални стилове в съвременната музика. Той ще пристигне с перкусионист и невероятната Леонор Леал, която ще танцува фламенко заедно с нас. С Давид имаме връзка от много години. Записвал съм за негови албуми. Тук сме се появявали в друг вид, в други проекти. Надявам се, че тази година ще бъде много интересна за публиката, която беше миналата година, и за новата, която сега ще открие за себе си фестивала Жълтите павета. Как избрахте гостите?
споменахте, че предстои експлозията на Едмар Кастанеда. Това ли е всъщност целта публиката да стане като вид откривател на нещо, което тепърва предстои да се развива? Да. Напоследък се забелязва една тенденция в фестивалите да се канят сигурни звезди, които да вкарват публика и да няма никакъв риск за организатора. Тук при нас, благодарение на подкрепата на Столична община, на програма Култура, на иновации в културата, ние можем да си позволим да поканим наистина стойностни музиканти, които света ще хареса след една крачка разстояние. Но все още те не са фокусирани от масовите медии. И за нас е голяма радост за целият екип на фестивала да представим именно такива таланти, които имат нужда от изява и от сцени. Виждал съм наистина невероятни музиканти от цял свят, които нямат такава медийна сила. Не са известни, но притежават уникален талант и се надяват един ден да станат известни и мечтаят за това. Всички уния, които организират техните изяви, те допринасят за тяхната голяма слава в бъдеще. Как гледат те на това гостуване у нас? Би следвало да оценяват доста високо тази сцена, която им се предоставя. България е интересно място за музиканти. Те първо се отварят сцени. Дори имаме много случаи, в които виждаме имена, които са забравени на Запад, но в България се помнят от 70-те, 80-те години и се радват на успех, когато дойдат в България. Публиката е щастлива да се срещне с тях. А за такива, които в момента са наистина много активни, за тях това е една поредна авантюра и щастливи мигове да покажат своя талант на нова публика. Миналата година акцентът беше Балканите, а сега вече фестивала се разгръща и отвъд океана. Как избрахте да бъде? Защо изобщо испанската музика е в фокуса тази година? Последните години имам работа с музиканти от Испания. Много интересни попадения в областта на смесване на балканската музика и испанското фламенко. И запознавайки се с тази култура, латино културата, забелязвам колко наистина огромно влияние оказала на света, на нашето съвремие. И реших в тази посока да представя второто издание на фестивала Жълтите павета. Той е жанрово отворен и се надявам в следващите години да има и други изненади за публиката в най-различни теми и аспекти, които наистина да обогатят слушателите, зрителите и да им дадат нови простори на откривателство. Как успява да се срещнат фламенкото с кавала? Да, там популярен инструмент, не толкова, но използване е флейтата. И кавал е от това семейство. Ние имаме много допирателни с циганската музика на Балканите и фламенкото е букет от циганска, еврейска, испанска и арабска. И аз имам шанса да мога да се смеся натурално с фламенкото, имайки предвид моите познания и връзки с
ромската, циганската общност тук в България. Свирил съм на много техни празници и концерти и това ми помага. Освен участието си в двете концертни вечери, Едмар Кастанеда и Рамон Валей ще имат срещи с млади изпълнители, студенти. Кажете кога, как ще се случат? Да. Рамон Валей има workshop, среща в музикалното училище на 9 октомври. Едмар Кастанеда на 11. Те ще покажат своята гледна точка към музиката на младите хора и не само, които имат интерес да обогатят своите знания. Те могат да заповядат на тези срещи след обедите в музикалното училище. Благодаря много на гостоприемството на музикалното училище. По този начин все пак ние можем да научим музикантите от магията на наши сродни души. Вие очевидно се мотивирате да срещате музиката с публиката, добри изпълнители, да каните гости в България. Какво ви дава сили да правите фестивали в моменти, когато имаме икономическа криза, дори и военна? Да, ситуацията е много тежка в момента. В Европа особено. Но трябва ли да спрем да се чувстваме щастливи? Нали, това е нашата мечта. Музиката, изкуството всъщност ни дава полета. Колкото повече хора се докоснат до изкуството, толкова повече ще намалее агресията и зверствата ще намалеят и ще, дай Боже, и да не се случват. Това е голям антагонизъм между полета на духа на хората, отдадени в изкуството, и на устрема на жадните за власт на всяка цена, дори с човешки жертви. Явно не сме съвършени хората. Човечеството винаги е страдало именно от това. Изкуството дава повод да се замислим и да се почувстваме повече човеци, които носят сърца, ум и души. А когато се чувстваме повече човеци, тогава може би има и повече мир. Помните ли някое окуражаващо браво, което са ви казали и то ви е мотивирало и ви е дало нови сили, за да продължите напред и да се занимавате с това, което вършите? И всеки път, какво да кажа, от малък, така в музиката съм получавал от приятели, от близки, от хора, които имат отношение към моя талант, стимулиращо браво, прегръдка, блясък в очите. Много добри думи, които някакси правят моята работа осмислена. И чак до сега, вече колко години, аз не спирам да се развивам и да давам моите открития в музиката на приятелите, които ме подкрепят. И малко един по-абстрактен въпрос за финал. Кога една творба оживява на сцената? Когато е достоверна, когато е родена от автентичен поглед в живота. И когато изпълнителят е много откровен, искрен към себе си първо и към публиката.
най-добре е да запазим сетивата си чувствителни, отворени, винаги във форма, за да можем и да попиваме впечатления и идеи и да интерпретираме същите, вече оформени в формата на изкуството.